попадах от небето, станах, потупах в прахта. И против всякакви инструкции по безопасност на труда легнах с първата хубава българска жена. И с нея тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Сублимният момент ме скивал дедо Бог. Всеки за мен знае колко Бог е строг. Ей, ангеле, веднага у дома. Мас, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. И Господ пратил му три да ме приберат. Ама и те били омаяни от свежа път. И уж командировка по Божи правила. И те тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Даже спецагента, по-често небесно ФБР, не се усетил на момента и не успя да разбере как се захласнал по-нашенка с дълги ведра. И той тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла. Ядосен дядо Господ ни посипа скал и се закле да ни прати другия път в Непал, примерно. А не в държава, в която измерват деня между тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла и тра-ла-ла-ла. В късна вечер тра-ла-ла-ла и в ранно утро тра-ла-ла-ла. Вместо храна тра-ла-ла-ла. Изобщо тра-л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 а. А някои дори ти-ри-ри-рам, ри-ри-рам, ри-ри-рам, обаче по-добре тра-ла-ла-ла. Да, някои дори ти-ри-ри-рам, ри-ри-рам, ри-ри-рам, но много по-добре.